И здравейте, приятели, аз съм Джито и днес ще правя един информативен клип, който ще се отнася към каналът ми в YouTube. Значи, който иска да ми направи, не че се казвам много ви се моля, просто ви казвам, който иска да ми направи банер или бърках се тотално. Който иска да ми направи банер, може да ми направи само банер, но ако някой иска, може да ми направи аватар. Имам преди мога да направите само банер и аз да извадя от банера аватара, обаче както се решите вие. И още нещо да ви кажа. Значи следващия клип в EnderGhost няма да е Key Opening, защото пропуснах евент и много в момента се садвам и се чудя какво да правя. Но следващите епизоди няма да има много време епизода в EnderGhost, защото ще чакам до следващия евент. Пък може и другия евент да е в утре, днес сме събота, утре, неделя, може да има евент, така че аз, ако има, ще ида, той е в 7 часа. И така, хора, относим се пак към клипът. Ако може, тези, които искат да ми направят банер, ако може да е... Ако може да е като на този пичага Crossbow MC банера, обаче да не пише, нали, Trapping Anymore, а да пише нещо друго, например Funny Videos или нещо подобно. Както се прецените вие, за аватара ви казах, вие се преценявате дали ще направите банер и аватар. И така, нещо друго да ви кажа. Ако ще правите, нали, банер и аватар или само банер, може да го изпратите на този тук Facebook, имам пред това не го гледайте. Може да го пратите на този тук Facebook, ако не става, може просто да напишете ето този Facebook и да правите съобщение с банера и аватара или само банера. Аз бях Джито, вие бяхте моите приятелчета и